Добро утро от кижицата Джимара. Тере Гуджо. Пак си върнах към живота. Ето ги моите гълъби. Три. Това е истина. Аз съм щастлив човек. И ще почна пак музиката. Запомнете, в YouTube Константин Истатков или Кижо с жицата Джимара. Пак си върнах се от тъмнината. Устремен съм към светлината и няма спиране. Свят, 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 Господ Саваот, благодаря, амин. Свят, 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 Господ Саваот, благодаря, амин. Свят, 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 Господ Саваот, благодаря, амин. Свети Архангел Михаил, Свети Георги, Свети Димитър, Свети Антоний и вашите отряди, благодаря, амин. И мисията ме да направя училище за даровити деца, където богатите ще плащат на бедните да ги издържам. Това ще го организирам аз. И фундация също, която да е към училището, да може да идват и от чужбина даровити деца. И Господ ще ми намери една жена. Тъй, че тази жена ще бъде една от най-щастливите на света. И вече си назначих импресарио, но за сега го пазя в тайна, защото той е много стремежлив и скромен и честен човек. И много добър организатор. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Свят, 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 Господ Саваот, благодаря, амин.